Община Козудой се включи в хуманитарната кампания за пострадалите от земетресението в Турция и Сирия. Като част от кампанията на Български червен кръст е разкрит пункт за събиране на помощи. Освен парични средства се набират и нови топли, детски, дамски и мъжки дрехи и обувки. Спално белео топли завивки, палатки, фенери, батерии, генератори, както и материали за лична хигиена. Даренията ще се събират в сградата на бившата полиция в града, а след това ще бъде изпратена към областната организация на БЧК във враца и транспортирани към страдалите райони. Пунктът в Козодуй ще работи всеки делничен ден от 9 до 16 часа.